Добър вечер, скъпи зрители на Българската национална телевизия СКАТ и на седмичното експертно политическо предаване Край Босфора. Преди да пристъпим към основните теми днешното предаване, в предварително като анонс, днес започна четвъртото за последната година официално посещение на гръцкия премиер-министър Мицотакис в Турция, само 6 месеца след срещата, проведена в Атина с президента Ердоган на 7 декември миналата година. Но поради технически причини и физическа невъзможност, темата за посещението на Мицотакис в Турция и постигнатите резултати ще бъде основна тема на следващото предаване на 20 май. Да сме живи и здрави! А сега започваме с една изключително интересна, важна и многозначителна за мен проява на крайния ислямизъм, експортиран от главния халиф на мюсюлманския свят, диктатора и мюсюлманския брат Ердоган, само една седмица след посещението на германския президент Штайнмайер в Турция. Като въведение към темата, която виждате изписана на вашите екрани, искам да припомня, че ние, екипът, телевизия СКАТ и лично аз сме си изпълнили служебния дълг перфектно с предаването на 5 февруари тази година и което беше коментирано веднага след това в подкаста Панков Желев, Желев Панков. Сега пак ще имаме възможност, тъй като имаме конкретен повод, да продължим темата за халифата и шариата с нашия колега Панков след предаването. Драги зрители, на 27 април тази година в град Хамбург по призив и с организацията на радикалното движение, групировка Мюслим Интерактив или Интерактивни мюсюлмани в Германия стана това, което виждате не преди 15 години, не преди 5 години, а само преди 15 дни в град Хамбург, Федерална република Германия. Страната на Штайнмайер, страната на Християн-демократическия съюз, на Ангела Меркел и така нататък, и така нататък. Това халифат, виждате лозунги, това трябва да стресне либералните демократи, толериращи в цяла Европа настъплението на исляма. Вече 15 години те си затварят очите и запушват ушите. След няколкото вълни прояви на радикален ислям в Германия. И не само там. Смениха се три правителства, три министри на вътрешните работи, ще ги видим след малко, които се кълняха и обещаваха, че няма да допуснат повече подобни прояви срещу конституционно установения режим на Република Германия и няма да дадат възможност за прояви на тероризъм и насилие на територията на Германия, която на този митинг призоваха да бъде обявена Германия за вилует на световния халифат и конституционно установения режим на управление, който бил диктаторски
диктатура на ценностите на западната демокрация да бъде заменен с правото на шерията. Драги зрители, отново повтарям и ви връщам към датата 5 февруари тази година, когато с колегата Николай Панков подробно обсъдихме настъплението на шерията в Турция и обявяването му за предстоящ режим на управление в Турция, след като Ердоган произнесе онази култова реч пред випускниците, получили дипломи, завършилите Ислямската академия към турския Дианет. А това събитие, випуска, беше на 1 февруари тази година. Обаче, никой не трябва да се изненадва, че изведнъж е паднало от небето тази групировка, това движение Мюслим Интерактив, който е фасадата, легалната проява на обявената официално и в Германия, и в редица европейски страни, и в републиките от Средна Азия, включително и в Русия, още през 2003 година, на 14 февруари 2003 година, в Германия съда забрани организацията Хизбут Тахрир, партия на свободата. Лозунгите за свобода и за премахване на диктатурата на ценностите, установен от конституционния строй на Германия, са от репертуара речниковия на тази Хизбут Тахрир, организация терористична, партия на свободата. Ще помоля режисьора да покаже най-шокиращите фрагменти от едно покритие, репортаж на големия турски разследващ журналист Мехмет Али Биранд от град Кьолн, Германия, пак Германия, в средата на 90-те години, когато демонстративно с автомати в ръце, да, благодаря, обесиха чучел на западната демокрация и на християнския свят. Е, изненада ли е това за Германия? Изненада ли е това за канцлера либерал Шолц? До кога ще се проявява търпимост към тия прояви на дивашко насилие? Ами представете си, ако примерно в България, в някакъв салон обесят чучело на пророка Мохамед, какво ще бъде реакцията в Анкара от мюсюлманския брат и цялото му обкръжение? Като призив за нова война срещу ислямския свят, като екстремен призив на ислямофобията. А сега кажете, къде са ценностите, кой е толерантен и кой е фоб? Драги зрители, това става в Кьолн. Тогава в Германия имаше една организация Мили Гьорюш, Европа Мили Гьорюш, тежки лята, Европейска организация Национален възглед. Лидерът на тази организация задгранична, ето Джемалетин Каплан, творение на партията Рефах тогава, на бившия премиер-министър Неджметин Ербакан, който е наставника,
политическия учител и закрилника на сегашния мюсюлмански брат, президента, диктатора Реджеп Тайип Ердоган. Ето откъде се пръкнаха тия, които направиха митинга на 27 април тази година в Хамбург. Едни и същи призиви, едни и същи обиди, едни и същи обещания за сваляне на демократичния режим и налагане правото на шериата. Така както поиска Ердоган на 1 февруари тази година на випуска на Ислямската академия. Това е само началото, драги зрители. Хайде да видим по повод войната в Сирия и появата на Ислямска държава, ИДИЛ, в Германия получи силно развитие така наречения салафизъм на салафитите или селефитите, които посред бял ден по улиците на Германия раздаваха корани в опит за събеседване с получателите на кораните . А създател на това движение е също шариатска полиция. Жените и мъжете как да живеят, какво да ядат, как да се обличат. Помните ли тези прояви? Забравили сме ги. Затова трябва да ги припомним, за да видим каква е логиката на събитията. Защото съм ви казвал, аз не обичам и никога не вземам отделен фрагмент, някакво събитие, всяко чудо за 3 дни. Винаги съм се старал и сте убедени, че аз правя информационната верига от нейното начало, от първата халка до финала, развитието към днешната дата, за да бъдем съвсем актуални. Реакцията в Германия, особено от страна на опозицията, а и не само, от видни ръководители на партии в днешната германска правителствена коалиция, начало с Шолц от социал-демократите. Айде режисьора да подготви покритието от контрамитинга, организиран знак на протест. Така, благодаря. Драги зрители, този репортаж е много дълъг, не можем да го изгледаме. Избрали сме най-показателните моменти. Това е митинга в Хамбург на 5 май, знак на протест срещу настъплението на шериата в Турция, в Германия, прощавайте. Говори Али Топрак, запомнете името. Той е председател на сдружението на всички кюрдски, не турски, а кюрдски дружества на кюрдската общност в Германия. Абе, добре, че се намериха кюрдите да организират протест. А политиците от опозиция и от управляващи спят, е хакиме, така ви се пада, господа либерал-демократи. Тук видяхте един епизод, вкарани бяха провокатори от организацията Мюслим Интерактив и Хизбут Тахрир, терористите. Видяхте един негър, мигрант от Африка, който се опита да прекъсне изказването на оратора и беше изведен от полицията. Но след това, ето го, той е с голата глава. Но виждате двама герои от Хизбут Тахрир, уж забранената в Германия терористична организация Партия на свободата.
Те също показваха пръст, това е ислямистския поздрав, опит да провокират инцидент и прекъсване на контрамитинга. А тук виждате, това е най-силната фигура, участвала в кампанията срещу радикалния ислям. Той се казва Денис Теринг, 40-годишен председател на парламентарната група на Християн-демократическия съюз в провинциалния парламент на Хамбург. Това е най-силното политическо опозиционно присъствие. Тук ще видим и в близък план кратък репортаж с депутат в провинциалния парламент от партията на зелените и на свободните демократи. Да, ето го въпросния Абаджа, мисля му беше фамилията, турчин, етнически, но депутат в провинциалния парламент. Такива случаи има много в Германия. Човек има германски паспорт и германско гражданство. Много интересно предисторията на втория митинг на мюсюлмани интерактивни, зад които стои, казах ви, терористичната организация Хизбут Тахрир. Да, ето това са кадри от втория митинг. Задавате си естествено въпроса. След първите реакции и те имат една сега вътрешна министърка, Нанси Фрейзер се казва, не като Фризер, а е Фрейзер, която също засипа ефира с предупреждения, заплахи, обещания, че повече няма да се допуснат такива прояви на насилие и призиви за смяна на режима на управление в Германия. И тя като Томас де Мезиер и другия Дитрих, след него вътрешен министър, абсолютно копия, штампи под индиго, едни и същи заплахи. Но за да бъде дадено разрешение за втория митинг на Хизбут Тахрир, на турската организация, която е носител на халифата и шерията, транспортиран на територията на Германия, за да стане Германия халифатски вилет от световната държава Федерация на халифата. Преди да дадат разрешение за втория митинг, директорът на полицията Фалк Шнабел дава пресконференция заедно с други служебни лица, имащи отношение към масовите прояви. Чуйте го какво казва пред камерите въпросния полицейски директор на Хамбург, Фалк Шнабел. Както в навечерието на проявата на 27 април, така и сега, ние подробно обсъдихме вариантите за забрана. Варианти за забрана. Заедно внимателно прегледахме и анализирахме всички видеоматериали, свързани с първия митинг. Можем, възможно е да наложим законова забрана, но няма да прилагаме тази мярка. Поставяме обаче условието, както и на 27 април беше, казва Шнабел, да не се издигат, огласяват призиви към насилие за отричане правото на Израел да съществува като държава и още едно изискване – да не се призовава за създаване на халифат на германска територия. Драги зрители, ако кадрите, които видяхте, архивните от преди 10-15 години, бяха инициирани катализаторно от
войната в Ирак и Сирия, терористите на Ислямска държава, сега катализаторът, сещате се кой е, войната в Газа и Израел, терористична държава. Времето ни изтече, имам още много да ви говорим, да ви показваме, но запомнете тия кадри, които видяхте. Това е исляма, турския, пренесен на територията на Европа. 10 минути прекъсване, след което продължаваме.